Здравейте, това е следващата част от клипа. от мисията, Да. От клипа не. Къде си? Къде си? Тука. От клетка. Той е малкия и имам чувството, че е направен за такива специални неща. А поне мислите запаметяват ли се, като са такива? Гле. Чупа всичко с една тъпа сабия просто. Аре, по-бързо да минаваме мисията. Защото... Може ли аз да съм малко ковача? Добре. Първо. Какво стана? Кой съм аз? Къде съм? Аз съм ковач. Кога станах ковач? Ти си малък скок ли? Който и аз мога да съм скок. Как скочи? Кой ни затвори? Искам. Тая трябва да я вземе сега, нали? Тъй трябва нещо. Тъй диамант. Моля, къде е този диамант? Ой, това си ти. Извинявай. Ето го. Ходи да й го дадеш. Да, той е в мен, аз случайно го взех. Сега ще съм тая. Ако искаш ти. Аз ще си остана колача. Аз ще съм Джак Спаро. И аз ще взема никога друга. Аз си взимах само да направя това. Аз съм той. Аз ударам. Умрути. Ти то малки от древни ли си? Извинете. Че една таблета. Той така си пада. Така. Опа! Падна. Тъй като акробатични... Ой! Костюм на Робин. Само че е по-различно. Не! Мисля, че това ще е малко по-дълъг. Yes. Аре, ходи, че аз не мога нещо да го мина. Мога ли? И то затова е тая. Да. И тая е... Тая е като она от Лего Батман 3. Она е като жената на Рейвън, къде е? Жената на Рейвън? Аз съм на Рейвън. На Крейвън. Нали? Само, че... Кога ще съберем екипаж? Още малко. Ето, трябва да вземе папагало. Къде му е тъпия папагал? Его. Ние сме тук. Сега... Малко ми е гадно тая мисия малко ми е гадна. Ти се качвай нагоре. Или па не можеш. Защо ти е гадна? Скучна. Малко да. Как? Защо не мога да се кача? Искам аз да съм тази жена. После ти ще можеш. Супер. А ти ще онова да принеси. Ще му вземеш ли най-после тъпия папагал? Да. Взема ли го най-после? Всички ли са готови? Това ли е края на мисията? Май не. Дай да я минем набързо. Сериозно. Мразя като забива така. А защо само на Джак Спаро му дава шамар? Ела след мене. Окрая.
Ето това е краят на мисията. Довиждане. Чакай, това ли е? Не. Сериозно, не. Има малко. Колко малко? Мъничко се качиме фотка. Окей. Значи само е това. Да се качиме фотка. Не, колко екипаж са. Оня кораб, какво ми Чакай, става дай. с него? Стигнахме до тук сме. Довиждане до третия тип. Да. До третата. Чао!